Здравейте хора, аз съм Чефо, а вие сте с най-якото спортно предаване по CodeHealth TV Активно без граници. Спортът, с който ще се занимаем днес, се възприема като стъпало към по-високите рангове на моторните спортове. Бивши и настоящи пилоти на Формула 1 като Михаел Шумахер, Луис Хамилтън, Себастиан Фетел, Фернандо Алонсо започват кариерата си именно тук, където мирисът на гуми и бензинът в кръвта вървят заедно ръка за ръка. Време е за картинг! Нямам търпение да завъртим гумите, но преди да започнем, нека ви запозная с моя инструктор по картинг днес, Йордан Тодоров. Вижте кой е той. Данчо, дай да започнем от там. От колко време се занимаваш с картинг? Ами вече почти 20... картинг? Не, с автомобилен спорт да занимавам 22 години. Най-важното нещо, което трябва да кажем за автомобилния спорт е, че той изгражда характер на човека. Първото нещо, което прави, той те учи на дисциплина. След това те учи да си точен и най-важното нещо, което трябва да те научи, да имаш ферплей, да се научиш да печелиш и да губиш в този живот. Както и концентрацията, защото малко да се разсееш, си отишъл директно в гумите, предполагам. За концентрацията това нещо най-важното, което нали, трябва да се говори, но това е стъпка по стъпка, тъй като автомобилният спорт е място, което ти си сам със себе си. Да. Трябва да се научиш да мислиш бързо, трябва да можеш това, което си го възприел, да го анализираш за стотни от секундата и да го вкараш в действие. Чефо, аз искам да отправя едно предизвикателство сега към теб. Слушам. Да се пренесем на трасето и да вземем по един картинг. След това ще завъртиме една обиколка. Ти ще караш пред мен, аз зад тебе. След което аз ще спра и ще ти чакам да завъртиш една обиколка за време този път. След което ще засечем твоето време и ето идва място на предизвикателството. Ако следващата обиколка, която ще я направиш със съвети от моя страна, как да си построиш траекторията, точките за спиране, концентрацията, не успееш да си подобриш времето, ще изпиеш една бутилка шампанско. Това как ти хрумна? Защо трябва да пиеш шампанско? Вие вижте какво ще се случи в следващия епизод по CodeHealth TV Активно без граници, четвъртък, 18:30 с моя добър приятел, ментор и учител Йордан Тодоров. Гледайте! Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.